Капана, квартал на творческите индустрии, е всъщност така официално ведем като първа дейност, първа инициатива от програмата на Боди за Европейска столица на културата през 2019-та. Проектът е включен в клъстъра Градски мечти на програмата Заедно, който клъстър всъщност се фокусира върху обновяване и съживяване на забравени и изоставени градски пространства чрез средствата на културата. Самият квартал Капана се намира в централната градска част на Пловдив, в преходна зона между главната пешеходна улица и Стария град. Той е неголямо като пространство място, но на много хубава ключова позиция и с много богата и интересна история, която го прави особено благодатен за работа, особено в сферата на културата. Тук може да видите съвсем така ориентировъчна карта, като бялата улица в дясно е всъщност главната улица на Пловдив в пешеходната зона. За много пловдивчани като мен, която дълги години съм живяла в Пловдив и се върнах миналата година там, Капана просто не съществуваше в този момент. Той беше, ползваше се като транзитна зона или като паркинг. В период преди 15-20 години той беше напълно невидим за хората, които живеят в Пловдив, посещават Пловдив и доста неглижиран. Всъщност той съществува от 16 век, така сочат историческите справки за Капана, като и търговска зона, в която се намирал прословутия Куршум хан, който може да видите горе на снимката, и в която имало огромно количество дикянчета, занаятчийски работилници, специализирани, съответно и улиците са се казвали по тях, Железарска, Златарска, Баджийска, според занаятите, и екип явал огромна дейност, търговска и занаятчийска, още дека много динамично средище е било в този период. В началото на 20 век има огромен пожар в района. Средно 1906-та е много голям пожар и съответно по-голямата част от квартала изгаря и затова и архитектурата в момента, която е там, датира всъщност в по-късен период, в началото на 20 век предимно, но къщите са така типична градска архитектура. От 20-30 години от няколко периода се застъпват там. Специфичното за архитектурата е, че всички къщи имат такива пространства за магазини, така наречени дюкяни, предвидени дело в долната партерна част, които, пак казвам, те пустееха до съвсем доскоро и бяха абсолютно затворени и рушащи се тези магазинчета и дюкянчета. Повечето от тях. В историята на Капана многократно се е случвало така, че с средства на култура или хора на културата са спасявали този квартал от разрушения, от тотална и генерална промяна. Така, от още много ранен период, още от началото на 80-те, започва в пространството да се появява тази идея квартала да бъде развит като зона за култура. Макар че езика, с който боравят тогава неговите защитници, въобще група архитекти и интелектуалци от град Пловдив, които организират една изложба, наречена за повече красота в жизнената среда, синтез на архитектурата с пластичните изкуства, както виждате, езика тогава е малко по-различен в началото на 80-те години, но идеята в основата си е същата. През 70-те години, малко преди това, пак същата група интелектуалци се организират, за да спасят Капана в разрушаване и превръщането му в съвсем различен център градски. Просто с идеята да запази тази уникалност на архитектурата там, която е в момента. И през 90-те години, вече благодарение именно на усилията на тези хора и на общността, интелектуалните и най-вече на архитекти в Пловдив,
Капана е обявен за групов парк на културата, т.е. така или иначе архитектурата там е вече недосегаема. Оттам нататък започват различни по характера си проекти, периодично се появяват различни по характера си проекти, които се връщат и обръщат към Капана с критичен тон. Дори тук виждате снимка от една акция на архитектурно студио Каше Ателие от 2013 година, който се занимава точно с проблема това, че Капана се ползваше в този период като паркинг. Хората се оставят на колите там, студират в център. Те бяха направили една така. Коли от кашони, които може да се изложи главата и да се разхожда с тях много. Така или иначе, и в 2009, ако се наложи, много рано стартират идеите този квартал да се трансформира в квартал на културни и творчески индустрии, в артистичен квартал, в зона за култура. В 2009-та това е един независим проект на след тази изложба, за която споменах през 70-те години, 2009-та е следващия проект, който започва, поставя този проблем отново на Фондация Отворени изкуства. През 2013-та в рамките на LAN Architecture Week започва и едно проучване на целия квартал, един мапинг на целия квартал, на реалните му параметри, на реалните възможности, разговори с собствениците там, тъй като къщите са частна собственост в целия квартал, преговаряне дори с тях на пространства и започват реални действия за за превръщането на квартала в квартал на творческите индустрии. Де факто, малко преди този проект да се стартира в рамките на архитектурно през 2013, през 2012 община Пловдив предприема по-сериозни мерки за затварянето на Капана, по-етапното му затваряне като пешеходна зона. Започва реновиране на улиците една по една, постепенно. И Капана също е включен съвсем официално в програмата, с която града кандидатства за Европейска столица на културата. Както споменах, този кластър градски мечти. Тоест фокусът вече и на ниво община се обръща към квартала и започват реални мерки, инфраструктурни да се вземат там. До момента, значи от 2012 до сега, до 2015 година, близо 3 милиона лева са инвестициите за инфраструктура в Капана и за затварянето му като пешеходна зона, като плана е до края на проекта 80% от квартала да бъде абсолютно пешеходен. В момента се работи все още, така че ако дойдете в Пловдив, ще видите, че някои улици се редят все още паветата, други вече са пешеходни зони. Но това е, по-шно така може да видите разликата от снимката долу с паркираните коли пред къщите до положението в момента, както е и както изглежда квартала с пешеходните зони. През 2014-та, непосредствено след проекта осъществен в рамките на LAN Architecture Week, непосредствено след проучването, извършено от студенти на Архитектурния университет в София, студент на Пловдивския университет за мапинг на Капана и проучване върху историята на квартал, стартират вече и реални мерки, предприети от Фондация Пловдив 2019, която управлява кандидатурата на град Пловдив по това време за Европейска столица на културата. И това е първи конкурс за настаняване на творчески, на културни и творчески индустрии в квартал Капана. Принципът на конкурса тогава е следния. Използват се данните от този мапинг, който ви споменах. Договарят се 10 пространства в квартала, на които общината ще плаща наем в рамките на една година, след което се отваря конкурс за представители на културните и творчески индустрии в страната и не само страната и на чужбина, които биха могли да кандидатстват за пространство пред Фондация Пловдив 2019 и получават
тази субсидия за найем, естествено, дейността си те трябва да финансират сами и да се... това е един вид като бизнес партнер модел, в който те ще имат една година срок от време, за да се ориентират и да преценят дали условията са подходящи с тях, дали могат да вече да бъдат по-устойчиви, дали ще останат, дали няма да останат в капана и така. Виждате бенефициентите от първата, от този първи конкурс, доста широк спектър на културния и творческия индустрия, който се включва тогава. Значи има магазин за дизайнерски тениски, който се казва що за чудовище, които се и шият и принтират на място. Има галерия за фотография, всъщност две галерии за фотография. Има естествено магазинче за ръчно правени предмети. Но така или иначе от резултата от този първи конкурс е, че година по-късно пет от пространствата остават в Пловдив, другите пет се отказаха по различни причини, но освободиха местата, където бяха настанени. Непосредствено след приключване на тази първа фаза, след приключване на срока по тази първа фаза, в края на април, началото на май тази година беше обявена и втора фаза на проекта на квартал на творческите индустрии, отново с конкурсна процедура. Този път обаче тя беше в две програми и направления. Едното е за установяване в капана, както в първата фаза отново има субсидия за найем в рамките на една година. Второто беше за проекти и събития в капана, т.е. тук заложихме на това, което Юрий Вълковски споменава в предишния панел, че не е непременно всички културни дейности активности трябва да носят някаква печалба. Тук заложихме на идеята, че те просто трябва да бъдат събития и да водят публика на място в капана. Това беше целта. И в двата конкурса, които споменавам, и през 2014 и през 2015, грант, който се разпредели, беше в рамките на 36 до 40 хиляди лева. В случая в двете програмни направления по 20 хиляди лева в тази втора фаза. Конкурс се приключи сега, преди няколко дни, буквално, и имаше от общо 55 кандидати, одобрихме 20, от които 6 са нови локации, които някои от тях заемат пространството, освободили се от първата фаза, други съвсем нови пространства. В този случай вече не ние договаряме наемите и пространствата, ами самите кандидати си ги намират, договарят се, сключват си договори, ние само предоставяме субсидията и 14 проекта, които са изключително разнообразни събития. Ще има театър в капана в близките месеци, всяка седмица, ще има рок-концерт, ще има фестивали, има едно графити събитие, което ще разкраси някои зони от квартала, които са все още не особено лицеприятни. И между събитията, които са одобрени, има и един семинар на тема как да превръщаме идеите си в реалност, което всъщност се оказа и такъв ни е и опита в тези две години работа по-капана, че много от бенефициентите на фондацията е не само хората, които имат желание да работят с нас, да партнират с нас, имат нужда все пак от такъв тип обучения или такъв тип семинари, така че ние подкрепихме тази идея. Това е вече капана по-настоящем, как изглежда. Той се от само себе си, естествения му път, говори в една хибридна посока. Това е един бенефициент от първата фаза на проекта. И то е, че вечерно време той е определено доста жив, пълен с хора, защото освен галериите и представителите на творческите индустрии, там има много заведения, барове и ресторанти. Така че
От тук нататък ние продължаваме с мерки, такива, които да са надграждащи в посока развиването му като културна зона, като зона на културни индустрии, но и самия капан си има свой естествен път, който го движи в посока на развитие като център на градския живот, на младите хора и на ненужния живот. Разликата наистина е много забележима в квартал, освен че се настани благодарение на тези мерки и инфраструктурните, и от страна на Фундация 2019 с стимулиране на проекти и организиране на събития. На място започна да изпълнява огромен интерес от страна на малки бизнеси, които ме желаем да се настанят в капана, сладкарници и друг тип магазини. Така че със сигурност се върнат към живота. От тук нататък вече зависи каква посока ще поеме. Ние продължаваме с този тип мерки към културните индустрии.